И как няма да дойдат? То ще покаже веднага, само да ги прави. Днеска ме върви явно. Същия. Същия, оня те не нам плаща и те храната, тъй че не може да не ме намериш. Как ми? Дали бе? Майко, прати ми 100 евро. Кай отбелязвам този ден. Коя? Компоста. Държихме му малко скресни листа от бумаци. Сега ще му долия малко вода, че не го е намалял. Свалих ги всички около 20 санта. Малко се поогънаха. Сега се надявам да почнат малко. Почнат да пуснат повече цветове, нови. И да имаме някаква септемврийска реколта.